Казвам се Жеко Димитров, на 20 години, студент в исторически факултет на Софийския университет. Скъпи сънародници, България е изправена пред трудна ситуация. Налице е световна финансова криза. В България тази криза се отразява най-вече върху младите хора, върху неработещите, а правителството предлага антикризисни мерки, които не са съвместими с българската действителност. Във връзка с това ви предлагам моята визия за излизане от финансовата криза и реализация на България в Европейския съюз. България има нужда от силна социална финансова политика. Тази политика може да бъде само лява, с леви управленски методи, тъй като методите, които сегашното правителство предлага, не са в интерес на обикновения български гражданин. На лице е също една лъжа, че в бюджета пари няма. Пари има, но те не се изразходват по предназначение. На лице е също и една управленска неподготвеност на държавните институции. Какъв е наистина изходът от тази ситуация? Според мен изходът е служебно правителство от експерти, които са в България и които са работили в България, тъй като те познават българската действителност и проблемите в нея. България има нужда и от развитие на културата. Правителството тотално е абдикирало от културни дейности. Във връзка с това, аз и мои приятели в момента ще направим читалище в квартал Захарна фабрика в София. Ще кандидатстваме по проекти за културен диалог, а и не само. Ще развиваме училища, читалища. Аз мога да заявя, че съм подготвен и мога да работя за силна България в Европейския съюз. Така, обещах да не ти гия